тъй като има много голям интерес. И днес ще ви представя Биляна. Тя ще ни разкаже малко повече за нея и за нейния опит с продуктите на Атоми, въобще как се е включила в Атоми. Така че, Биляна, кажи ни няколко думи първо за тебе. Здравейте! С какво се занимаваш, къде се намираш? Аз съм инструктор по гимнастика за лице на шумялата думичка Face Fitness от 3 години насам. Моята страст е кожата като цяло и здравето на кожата. Ползвам техники за оздравяване на лицето, техники за осанка, красива осанка и постепенно страстта ми ме насочи към нови обучения и курсове. Карала съм курсове и обучения по фейспластика, различни видове масажи, много патентовани техники за оздравяване на лицето като цяло и кожата. Но черешката на тортата беше козметиката, която добавих. Това е Атоми, която познавам от много малко време. Но опита ми, мога да кажа, че е изключително наситен, защото веднъж като видях ефекта от продуктите и това ме накара да тествам все повече и повече неща и да си купувам нови и нови продукти. Значи, една моя клиентка в клуба ме запозна с Атоми и тъй като аз бях в една такава фаза, която започнах едно ново обучение по козметика и започнахме много да използваме гримове, козметики и така нататък и започнах по-отблизо да наблюдавам здравето на кожата ми. Моите учителки в училището по козметика, аз съм в Тоскана, тук обучението е доста сериозно, 3 годишно е. И видях, че само упражненията и масажите не са достатъчни. Трябва една сериозна поддръжка от добра козметика, която се усвоява наистина бързо от кожата. И понеже ме посъветваха да хидратирам повече козметиката, аз ползвах хубави кремове, но както всички, всеки си има хубав крем, примерно нощен, дневен, но повече от това ние не знаем. Аз съм имала клиентки, които са примерно на 60, 70, 80 години. Те дори не знаят как да си измият вечер кожата и как да си я поддържат. Имах нужда от една мигновенна хидратация, за да може и грима да ти стои по-добре, да може да усещаш по-еластична кожата, по-жива, по-млада. И наистина това го прави козметиката. Ти с масажи, с фейс фитнес упражнения, с фейс пластика, можеш да постигнеш наистина много. Може да моделираш Няма как да се постигнат тези ефекти напълно. Да, това е... Ние, за да имаме един добър стил на живот и едно наистина добро здраве, трябва да имаме стил на живот, добра козметика, продукти, добро хранене, клетъчно хранене, добавки. Трябва да практикуваме спорт редовно. Трябва да имаме, една здрава доза стрес, но и една здрава доза релакс и спокойствие. И когато комбинираш всичко това, всички тези неща, нещата изглеждат и ти се чувстваш много по-добре. Така, в момента... Да. Тоест, да уточниме, че козметиката е част от този комплекс, т.е. без здравословно хранене, без масажи, без един такъв нормален живот, който редуцира стрес. Т.е. само с козметика или само с някой отделен компонент не може да постигнем оптималното нещо, към което се стремиме, защото това е важно. Много хора не го разбират. Да, ти стигаш до някъде, но винаги се оказваш до една задънена улица. Защото, примерно, може да се храниш много лошо, да нямаш никакво движение, да не взимаш добавки, да ползваш хубава козметика
няма чак толкова добре да изглеждаш, но ако се стараеш да комбинираш повече неща едновременно и се образоваш на тази тема, разбира се, ще достигнеш до все повече инструменти, които да ти помогнат да се чувстваш добре в тялото, което имаме. А какво ти конкретно ползва от Атоми? Какво ползваш от Атоми? Аз тук съм ги приготвила някои от нещата. Аз започнах с The Fame серията, защото търсих бърза хидратация. Моментално видях ефекта, просто моментално. Ето това е серията. Аз вчера в сторис, в Instagram профила ми и в Facebook преведах 5 продукта на The Fame серията, защото на български, защото много хора имат проблеми с езиците и не разбират. Но ако наистина човек специалист влезе и погледне кой продукт за какво действа, ще разбере, че тук някой сериозен професионалист е помислил за здравето на клетката, на клетъчно ниво, за храненето на клетъчно ниво, за защитата, за всяка една зона, защото крема за очи е направен за зоната, деликатната за очите, храни, той има по-флуидна консистенция, абсорбира се веднага. Трите стъпки, които са тоник, серум и лосион, те хранят и буквално напиват, дават ти всичко, което има нужда клетката. Направени са така с много финни молекули, които проникват през епидермиса, защото нашия епидермис е 5 слоя и за да проникне един продукт, то е нашата защита епидермиса. Той трябва да е изключително фин. А Атоми са южнокорейска козметика, южнокорейците са царете на ензимите. Те до толкова финно ниво разграждат съставките от билките, които ползват, защото ти ако погледнеш съставката на всеки един продукт, то там 80% са билки. Как може да има толкова много неща, когато кожата ни пропуска само 6%? Значи 96% кожата се храни отвътре навън. Значи на теб ти трябват съставки, които да стигнат до кожата, които ти чрез храна и добавки приемаш. И само 6% от външната среда могат да навлязат навътре. И тези продукти трябва да са изключително финна молекула, за да проникне до дермата, която е под епидермиса, за да може да нахрани всичко това, да го напие, да не губим обем, да не губим хидратация. И финалните кремове, които се слагат, които са 4-та и 5-та стъпка, те са просто този филтър, който запечатва това, което вече е вътре, под кожата, да си остане там и това, което е отвън, като смог, като нечистоти, да не проникне навътре, да не даде лошо влияние външната среда на кожата и се запечатва. И ти го виждаш много бързо с Атоми това нещо всичкото, защото кожата се реновира мигновенно. Тоест тя веднага реагира, защото просто до нея не са достигали тези вещества по този ефективен начин. Да, буквално на клетъчно финно ниво прониква. Сега, каква е последователността? Каква е последователността? Т.е. как използваш тази серия? С какво започваш? С какво завършваш? Първо се ползва. Вчера аз написах в сторис в Instagram. Може да го сложим под видеото моя профил. Аз много често пускам насоки как да се ползва козметиката. Да, разбира се, ще го сложим, да. Да. Значи първо с тоника. Често хората го ползват за остатъчно почистване на почистващия продукт или ако има остатъци от грим, но при мене аз първо ползвам Deep Cleanser и после Foam Cleansing. Това е двойна ексфолиация, да кажем. Понякога приключвам само с Deep Cleanser.
Понякога ползвам двечките неща, зависимост от това колко мръсна чувствам кожата, защото ти трябва да почистиш предварително. Ти ме пита как ги ползвам тези 5 продукта, но аз първо ползвам... Каква е последователността? Да. Първо Deep Cleanser, после Foam Cleanser, измивам... и след това започва. Да. Измивам много добре лицето, изплаквам много добре лицето и после започвам с тоника, който го ползвам директно върху пръстите и масажирам кожата на лицето. Не го ползвам върху памук, за да може да не хабя толкова много продукти, да може цялата тази течност да влезе в деколтето, врата, лицето. После минавам с серума, който е есенцията на сета. Продължавам с лосиона. Крем за очи и крем за лице, който аз заместих с една друга серия, защото аз буквално го изядах за 1 месец този крем за лице. И като ви свърши нещо, може да си купите нещо друго. Ние тук в Италия сме много щастливи, че може да си поръчваме от корейския сайт директно. И аз си поръчах тази серия за супер хидратация, която... Да, има доставка до Италия, да. Да. Това е тоника, който замествам от време на време с... така, когато преценя. Комбинирашки, да. Комбинирашки. Да, аз много обичам да си глеза лицето и да ползвам различни продукти. И си слагам 5-та стъпка, кремчето, което е, наистина това е феноменално. Тази серия е за така по-жива, по-млада кожа, която няма нужда от толкова силна мазнина и е доста лек този крем, но също така запечатва много добре и това е 5-та стъпка, която ползвам. И наистина много ми харесва. Мен даже малко ми е неудобно да го кажа, но няма продукт, който да не харесвам от тези, които съм пробвала. Малко има забавяне на интернет и на картината, за което се извинявам, може би от твой мобилен интернет, но това, което го казваш при всички положения, то се вижда. Т.е. твоето лице е много чисто и това е нещо характерно за косметиката на Томи, че лицата на жените просто сияят. Просто сияят. Те стават едни такива слънчеви, изпълнени с живот, с енергия. Това се вижда и по твоето лице. Пак, нали, аз се извинявам, че малко има някакво забавяне, но това, което го говориш, то е видимо на твоето лице. Само един момент да пробвам тук да видя дали ще се получи нещо. Дали ще е по-добре интернета, ще ми кажеш. Да, продължаваме така или иначе записа, т.е. Биляна ще рестартира, няма да прекъсваме този запис, защото това, което казва Биляна е изключително интересно, изключително полезно. На практика... Сега чуваш ли ме? Да, аз те чувам добре. Аз мога да продължа още нещо да разкажа за да, разбира се, ти продължавай да говориш, така че това, което го казваш, е изключително интересно, изключително полезно. Аз видях ефекта върху майка ми, която е с 20 години по-голяма от мен. Защото тя дойде точно когато ми пристигна серията и започна да я ползва и лицето й засия. Тя каза, че никога не е ползвала такава козметика и никога не е виждала толкова бърз и моментален ефект и постоянно го коментира навсякъде и го потвърждава. И даже в един момент аз си казах, виж колко е хубава козметиката, много съм доволна, уникално влияе, не съм очаквала. И тя ми каза, аз направих една процедура при една дерматоложка и това има много голям ефект. И аз си казах, добре, тогава спри да я ползваш козметиката и без това да си остане за мене, защото иначе много бързо ще ми свърши. И тук в продължение на 1 месец сутрин и вечер, двете я ползваме.
нека тогава да си я ползвам аз самичка. И тя спря за 3 дена и буквално лицето й изсъхна. Да, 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 да. И аз си казах, почвай веднага да я ползваш и като се прибереш в България си я купи, защото просто Да, не те започва виждам лицето повече. да губи тази хидратация. Всъщност Да, тази серия е един от основните акценти, че помага изключително много на хидратацията на кожата и когато се загуби този тонус, кожата се връща към предишното си състояние доста абсолютно. бързо. И това се забелязва, тя го е забелязала на третия ден. Добре, един такъв въпрос имам аз, понеже аз също съм малко лек, разбира се, но ти каза в началото, много от хората и действително в съзнанието на повечето хора влизам в магазин или там в интернет, си купувам някакъв крем един единствен, подхранваш или около очите или нощем и с това си решавам проблемите. Тоест, какви са предимствата на цялост на една такава система? Защото ти много, ето сега вече картината е прекрасна. Какви са предимствата на една цялостна такава система? Тоест, един такъв крем, колкото и добър, той не може да постигне резултатите на една такава цялостна система, която изброихме до момента. Тоест, да, кажи си твоето мнение, Сега, искам да го чуя. казвам ти, гурутата в цял свят на качествена козметика са Южна Корея и Япония. Южна Корея задминава Япония. Щом те са казали, че една грижа, едно хранене на лицето трябва да има между 8 и 10 стъпки, толкова трябва да има и трябва да имаме доверие. Така, давам пример веднага. Аз си направих една консултация с една много известна марка френски продукти, които много отскоро ги пуснаха за директна продажба. Както Атоми ноември влязаха в Европа официално, така и другата марка ноември си пуснаха в продажба продукти за клиенти. До сега бяха ограничени само за салони. Направих си консултация с тях и им казах, че имам нужда да ми погледнат лицето, защото са специалисти за световно ниво. И казах, аз ползвам една серия с южнокорейска козметика, ефекта го видях моментално и тя ми вика, това е уникално. Защо? Защото една козметика ти можеш да видиш ефекта след 3 до 4 клетъчни подмяни. Това какво значи? Един цикъл е 28 дни на клетъчната подмяна. Нивата на този епидермис, за който говорих, се реновират, подменят. И ти, ако си видяла моментален ефект, това означава, че козметиката е много добра. Аз мога само да ти допълня няколко продукти, които, примерно аз имам розацея и разни такива неща, които можеш да допълниш, но това вече е въпрос на избор, защото все пак една маска за лице на тази фирма е 100 евро. Атоми, аз един цял сет си купувам за 99,50, като в турския сайт е още по-евтин, в корейския също е по-евтин. И да, аз тук мога да ползвам по-голямо количество, по-редовна употреба може да имам и това, разбира се, още повече храни кожата и ме кара да сияе. И фактически това на мен ми беше уникална обратна връзка, защото това е козметика, която моментално дава резултат. И аз няма да си поръчам никога вече само един крем като преди, да се върна на въпроса ти. Аз видях разликата от това да ползваш няколко стъпки една след друга, защото, както обясних вчера в сторис, всеки един продукт си има своята функция. И ако ти решиш да прескочиш един продукт, няма да имаш максимален резултат от серията. Точно така. Страхотно, да. И това е един от големите плюсове на Атоми, че на практика качеството, това, което се предлага като качество, то е на много атрактивни цени, на изключително атрактивни цени, съпоставяйки с така луксозни брандове, т.е. ти постигаш тези ефекти с много по-ниски средства, които харчиш. Тя е изключително достъпна. Да, изключително достъпно, особено за страни като Италия, може би за така в България малко по-скъпо като ценово. Да, но аз нямам проблем с моите клиенти, които си решиха да я изпробват. Те си поръчват и през Турция доста.
И общо взето на никой не се е оплакал от цените. Напротив, харесват им цените дори на българите. Именно. Да, страхотно. А понеже тази серия, да кажем, тя има и тези тестове е минала, нали, тя е изключително безопасна за кожата, тъй като самия производител Колмар също прави много тестове, но допълнително има и сертификат от Dermatest Германия. Тоест, имаш ли ти някакъв тип алергична реакция или някакво зачервяване, някакво щипене, дразнене на кожата, когато ги ползваш тия продукти? Не, напротив, аз съм с Не. изключително чувствителна кожа. Аз страдам от доста сериозна розацея и общо взето, ако ползвам някакъв леко по-тежък продукт, автоматично ми се обрива цялата кожа с финни пъпчици, започват да ми се разширяват капилярите, ставам цялата червена. Напротив, аз виждам точно обратното. На мен тена ми се изравни, кожата ми няма го това усещане за лепкавост, когато ползваш 5 продукта един след друг. Това никога не ми се е случвало толкова бързо да се абсорбира и да навлиза и това го виждат всички, които тестват продуктите един след друг. Аз искам да добавя за още 3 продукта, които имам тук. Разбира се, да, разбира се. Значи тази слънцезащита, която е феноменална, с уникална текстура. Аз сега ще ви покажа, надявам се да се вижда тук на камерата. Момент. Да, тя е изключително финна, почти прозрачна текстура, няма никакво усещане за лепкавост. Много лека, много финна защита, която работи феноменално. Бях в Нова Зеландия август и септември. Там озоновата дупка е доста голяма. 10 минути зимно слънце ме изприщваше тотално. Колкото зле ми беше кожата в Нова Зеландия, никъде другаде не ми е била. Аз бях перманентно изприщена. Там се сприятелих с едно момиче прекрасно и понеже тя знае, че се занимавам с техники за лице, ме попита да й препоръчам продукти и това се случи в месеца, в който аз се регистрирах. Препоръчах и серията за Кика Дермасет, която е за чувствителна кожа, защото и тя е с розацея. Тя е специално за чувствителна кожа, да. Да, и един слънцезащитен, защото там без слънцезащита не ходиш никъде. Тя, как е тества слънцезащитата? С 7 часа преход сега там е лято, силно слънце и беше просто феноменален ефекта, защото тя се прибрава вкъщи без никакво зачервяване, а тя е перманентно червена, защото те ходят за риба в океана навътре, стоят с часове и се връща с сериозни поражения върху кожата. Само тази финна текстура 2-3 пъти си я сложила през 2 часа. Каза, че я спасила кожата тотално. Това кремче, което струва 12,50 евро. Аз даже такава слънцезащита на такава цена не съм видяла. И каза, че цената е супер, да. Да, Дермаки касета няма търпение да се пребере вкъщи и да си направи рутината. И тя, понеже е над 45 години, аз сега й препоръчах да ползва Абсолют серията, която си взе и майка ми. И за зимния период да смени сета с чувствителна кожа с Абсолют и тя наистина няма търпение, защото тая любов към атоми. Тя вече е влюбена, да, тя вече това, което е пробвала, вече е убедило напълно, че... Да, аз имам 30 човека влюбени в атоми под мен от декември насам, в линията се вижда. Страхотно. Те първа ще се увеличават. Дай Боже. Кой е другия продукт? Тук 2 продукта за почистване на грим. Това е вода за почистване на кожата на лицето от корейския сайт. Тя не е за очи. Това е за очи и за устни, двуфазна, изключително деликатен продукт. Маха грима. Аз го слагам на тампончето. От едната страна минавам едното око, с другата страна на тампончето минавам другото око с силен грим и ми маха моментално всичко. Невероятно. Устните също, ако имам червил, се почистват с този двуфазен продукт. Много деликатен, много лек. Пробвали са го от други мои приятелки, които се гримират сериозно.
Остатъка почиствам с тази вода, която е за цялото семейство. Тя е от серията Mild. Много мои приятели са пробвали и другите продукти, които са пяната, леката за почистване. Тази вода е за цялото семейство и почиства остатъците от замърсяване по кожата. Изключително съм доволна и сега тази вечер ще пускам поръчка от Корея пак на моя близка тук, която не успява да плати сама. Благодарение на Wise мога да плащам наистина в цял свят и благодаря за вас, на вас, че ме научихте да ползвам Wise апликацията и ще си поръчам и още продукти за къщата, за дома. Да, има изключително много продукти, са страхотни тези, които са дома. За сега в момента от корейския сайт могат да се поръчват. Италия, както казваш, има доставка, но се надявам постепенно тези продукти да почнат да се появяват в Европа, защото действително абсолютно всичко на компанията е супер качествено и няма човек, който да не остане очарован. Биляна, аз ти благодаря за това интервю. Страхотно интервю, ти ни даде толкова много ценна информация. Пак се извинявам за картината, но ние така или иначе ще направим друго интервю с тебе отново, защото много неща виждам, че можеш да разкажеш. Ще сложиме твоя профил на Инстаграм отдолу под видеото, т.е. по какъв начин хората могат да се свържат с тебе. Българи, аз публикувам в групата на Атоми за обратна връзка. Инстаграма ми е доста активен. Вече пускам и в TikTok видеа. Ще ти дам профилите да ги сложиш. Имам една страничка в Facebook за клуба за лице. Последните ми видеа са на тема Атоми, общо взето. Супер, да. Благодаря ти още веднъж. Знам, че си много заета. Супер ценна информация. Дори за мене беше аз така се интересувам от всички продукти на Атоми. Разбира се, женската козметика не вниквам много в детайли, но няма отзив, който да не съм чул и да не е супер положителен и ти го потвърждава за пореден път. Така е, и аз ти благодаря много, беше ми приятно и още нещо последно да добавя. Аз се обучавам доста на тема Атоми, защото искам да израсна в структурата и общо дето гледам много видеа и ми прави впечатление начина, по който изглеждат хората, докторите, Филипини, Мексико, Южна Америка, Русия, Европа, как изглеждат. Наистина кожата им как изглежда и аз съм изумена. Интервюта от Русия на мъже, от Индия на мъже и всичките изглеждат наистина прекрасно. Именно това е разликата. Т.е. те са и така потребители на козметиката. Аз се надявам, че ти ще имаш възможност и да присъстваш на някои от академиите на живо, на семинари, които се провеждат в Италия. За момента не знам да има организирано такова събитие, но имаше в Испания, в Германия, в Лондон, но при всички положения скоро време сигурно ще има и академия и семинар в Италия, така че когато отидеш на живо, ти ще видиш, че действително хората, които ползват тази козметика, те изглеждат точно така, както на видеята и това е резултат от продуктите, които ползват на компанията. Това не е някакъв такъв нагласен видеоефект. Аз никога не съм обичала да продавам нищо. Не съм и можела да продавам. Аз просто не съм за продажби. За първи път толкова с такава страст говоря за продукти. Защото наистина съм влюбена тотално. Много ми харесват. Затова го правя. Страхотни са продуктите и така един от големите плюсове на Атоми е, че ти не си длъжна да ги продаваш директно на хората, т.е. просто те трябва да се регистрират и да си го купат, което прави нещата за много хора много по-лесни. Абсолютно. И това е много голямо предимство, защото така прави по-свободни хората. Тоест, това е платформа изключително развита. Аз имам клиенти в цял свят, буквално, както виждаш, Нова Зеландия, има в Америка, има в Скандинавия. Аз им пращам сайта и поръчката на момента се осъществява за тези, които имат желание.
Страхотно, няма да. спирки никакви. Добре, слагаме контактите пак от сега. Ето, правя резервация за второ интервю. Не мога да ти кажа кога ще го направим, да кажем след месец. Още един път благодаря ти за времето. Много ценна информация получихме. На всички вас подпишете се на канала, следете тази информация, вижте под видеото контактите на Биляна, свържете се с нея, защото виждате, че тя е експерт и ще ви предостави много допълнителни детайли за продуктите, които ще са ви от полза, и разбира се ще ви обясни абсолютно всичко за компанията в детайли, как ползва продуктите и така нататък. Благодаря на всички, благодаря на Биляна още веднъж и лек ден на всички. Благодаря. Всичко добро.